Направиха, но за сега на мен ми трябват дяволите, какво има. Човек, ще престанеш ли тъп герой да си хвърля меча? Изкапания меч. Значи за сега, хора, е всичко точно. Защото миналия път ми глична и не го снимах. Ама защо ли нямам такова? Свещи, трябват ми свещи, хора. И бъбри свещи. Явно не. Тук имам ли свещи? Явно не. Значи трябва да си направя. Christmas tree are made of my love, but ever love you make me through. Maybe all I want. Добре. Значи тук е всичко точно, но тук стъклата и сега е време да си направим тъпи свещи, най-вероятно. Айде. Хора. Аз трябва да се направи лекло. Аз имам едно малко. Аз имам мое легло, аз казвам по принцип за